Живко. Можеш. Можеш, Живко. Можеш. Come on, Живко. Давай, Живко. Давай, Живко. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, Живко. Не мога мисли. Давай, Живко. Давай, Живко. Давай, Живко. Давай, Живко. Живко, можеш, давай. Давай, давай, Живко. Бутай сега. Бутай, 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 бутай. Бутай, Живко. Няма. Дръжте. Дръжте. Можеш да го бориш? Не може. Можеш да го бориш. Той е много висок. Може да го бори. Той ще го набори, ма през гърба не може да го прехвърли. Давай, Живко. Давай, Живко, можеш. Можеш, Живко. С друга хватка. Можеш, Живко. Давай, Живко. Давай, не го мисли. Давай, Живко, събери го долу. Давай, Живко. Давай, Живко. Давай, Живко. Давай, бутай, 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 бутай. Няма да се отказваш, бутай. През гърба не може да го приметни, Нач. Значи, като го метни, ще падне на газа си чак. Давай, Живко. Давай, можеш да го бориш това. Давай. Давай, Живко. Давай, Живко. Не му се чуди, давай, Живко. Давай, Живко. Давай, бе. Абе, давай, бе. Бутай, бе. Бутай сега. Бутай. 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 Бутай, Живко. Бутай, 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 бутай. Давай, Живко. Дай сега. Ох, майката мръс. Много е висок да го приметни през гърба си. Продължавай да буташ толкова. Роса му каже някаква хватка. Няма право да се обаждат. Роса няма право да се обаждат. Няма право да му дава такъв. Please no, we have no coaching. I'm not coaching, I'm just keeping go up. Yeah, I'm sorry, in Bulgarian. If you do it again, we'll penalise your child. Alright? But I'm not giving any coaching. If you have issues, please go to the mat washroom. Бе, не си такова. А те бах майната. Давай, Живко! Давай, Живко! Давай, Живко! Давай, Живко! Давай, Живко! Стига на български, ще го изключат заради тебе, Нач. Come on, Живко! Come on, Живко! Come on, Живко! Keep going! Come on! Come on, Живко! Come on, Живко! Come on, Живко! Come on, Живко! Oh! Върти се, върти се, върти се, върти се! Върти се! Излизай, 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 излизай! Излизай, Живко! Излизай, Живко! Излизай, излизай, излизай! Давай, давай! What's happened? What's happened? It's not 20 seconds. Не го може.